Повърхностното разбиране на дизайна е, че прави опаковка, придава лустрото на средата. Реално основната разлика е, че в единия случай придаваш форма, опаковка, без да има съдържание. Добрият дизайн винаги зад него има философия. Каквато и да е тя, някой път е преекспонирана, някой път е търсена, някой път е самоцелна, някой път е фирмена и корпоративна идентичност, но в крайна сметка нашата задача, която си поставихме през годините да преследваме като реализация в времето, има израз, който е да влизаш в обувките на възложителя, което всъщност изисква от дизайнера да се умее в предварителни многократни срещи, да вникне в философията, в вярата, в това, което трябва да се предаде като послание в интериора. И нашия основен ангажимент е това, че вярваме, че го правим с добро. И естествено, средата, която създаваме, ако погледнете чисто в исторически план, днес е много по-добра от вчера. Основната ни цел е да покажем на клиентите ни какво ще преживеят потребителите, ползвайки този дизайн. Дали ще успеем да отразим компанията в средата. За нас добрият дизайн е момента, в който клиента успява да преживее събитието. Много често зад една скъпа услуга обикновено стои добър сервис. Няма висока цена. Има цена, която не заслужава това, което предлагаш. Реално в съвременния свят всеки оценява субективно разменната монета, която носи като време, талант, качества. То няма цена това нещо. Тези 15 години, които ние сме правили над 400 обекта, как се изчисляват, колко струват на квадратен метър. Няма такова нещо. Има обекти, които ти дават експириенс, който 3 години не можеш да натрупаш. Само с един обект можеш да прескочиш от тия 3 години. И реално ти обменяш този опит. И хората, които са готови да дадат сумата, те всъщност искат да преживеят този професионализъм, този опит, искат да го ползват и да го имплементират в техния проект. Много често се получава разминаване, когато един клиент иска, на жаргонен език фастфуд, или иска нещо, което трябва бързо да му свърши работа, а ние се опитваме да му продадем бутиков продукт. Основният ангажимент е да разпознай на кого какво трябва да сервира, е и там се крие частичката от професионализма. Когато ти имаш опит, ти реално виждаш кой от какво има нужда. Когато проектът е с личен ангажимент, това са къщи, апартаменти, в някои случаи места, които хората са мечтали цял живот да създадат, за да консумират, било там някакво шато, било там някакъв семейен хотел, нещата влизат в едни рамки, в които трябва да си повече психолог, отколкото дизайнер. Според нас, дизайна принадлежи на бизнеса. Реално, дизайна движи бизнеса. Дизайна прави едно нещо по-лесно, продаваемо. Когато започнеш да работиш по постигането на мечта, имаш много по-голям ангажимент от това просто да имаш мечта. Няма нищо по-нормално от това човек, който работи, да успее да сбъдне мечтата си. Ние не сме просто хора, които подремени помещения. А сме хора, които възпитаваме как хората да преживеят 21 век.